283 лева бяха събрани на снощния концерт, организиран в помощ на Виктор Николов от Варна, който се нуждае от животоспасяваща бъбречна трансплантация. Виктор е благодарен на всички, включили се в благотворителната кампания и дарили своята скромна лепта. За 3 месеца от началото на кампанията събраната сума е близо 8000 лева, а са необходими 120 000 евро. Историята на 32-годишния Виктор накара мнозина да отворят сърцата си и да приемат каузата за спасяването му като своя лична. Сред участниците е и Арман, който приел поканата веднага, щом научил какъв е повода. Ще успеем ли да помогнем всички заедно на Виктор? Надявам се. Това е целта на Коледа и благотворителността. В смисъл, не Коледа става чудеса, надявам се да стане едно чудо. Най-важните моменти от своя живот Виктор разказва на сайта helpforvictor.com. Мнозина вече са го посетили и вярват, че здравословният проблем на младия компютърен специалист има решение, но за това е нужна и нашата съпричастност. Надявам се в доброто на хората и очаквам, както сега за няколко дни се отзоваха много хора и приятели, така и сега, че полека-лека трябва да успеем. Надяваш ли се така да се отзоват доста хора, много българи да отворят сърцата си? Да, надявам се. Нямам друг шанс. Вярваш ли? Да. Всеки ден е ценен за живота на Виктор. Хемодиализата, макар че за сега го спасява, ограбва здравето му, а той иска да види своята дъщеричка пораснала. Днес тя е на 4. В немската клиника вече го очакват заедно с баща му, който ще бъде негов донор.